Здравейте, хора! Днес играем Survival Craft, нещо като Minecraft. Някой ден ще ви покажа, ще сваля и истинската. Сега, как да ръпам? Мисля, после да направя и няколко клипове на Knife Shot. Ще напиша името в описанието и в заглавието на... Добре. Първо трябва да вземем дърво. А, ето как се скача. Ще ми е трудно. Тук може всичко да ви бие. Това е гадно. Тъски. Мога да снимам и на лаптопа ми, имам истинската, но не знам коя е истинската, но не знам коя е програмата, за да правя клипове. 16, не искам 16. Ох. Сега път трябва да събирам 1000 такива за... Прасе. Тук има много яки. Веднъж беше стигнал толкова далеч и веднъж един тигър ме уби. Не. Малко ми е запушен носа и не мога да говоря много добре. Не, това е. Хайде един крафтинг тейбъл. Ако не изто ще направим без да искаме. Те 4 даже. А, добре. Дай ми тия дърва. Не трябваше ги правя така. Не дървото е. Кое? Моли, нека да ги... Да си направя на път. Това е на кирка. Идем само по пути. Не съм много свикнал да играя по телефон на Minecraft, но не свикнал. Някои животни или бягат супер бързо, или не бият мене. Най-мразя да не мога някъде тигъра, защото това ще ме бият. Това не се помня. Много си имам тигъра. Сега си направим една кирка.
Опа. Это разверная манджа. Она за манджа, которая умрет, вот, видишь, такой кубер сбор. А со всех кубарин. Эй, с камня, сон простой. Ладно, за одна поржова ты че там дашь будильник? Тут и мои рыбы хворчили даже. Не помню, дали имаш и якулину мать имаш. А сак не удари меня один гром. Ангара бумба! О, не, ставай, ставай, ставай! Айде. Бед. Что? Пиранья, пиранья, пиранья! Пиранья! Добре, минаваме към следващата игра. Добре, хора, ще играем на Bowmaster. Ще напиши и две, имената и на двете игри, които сега ще играем. Аз съм си взела един човек от Instagram. Но не знам дали още сега ми е включен. Може ми стане скучно, докато гледате как се зарежда. Но... Не изрежа ли това? Айде. Добре, хора, ето след 10 години започнахме. Ето това е Party Master-а. Това е човекът от Instagram. Имаме подарък сега. Айде да видим. Ще гледам клип за това. Ще изрежа. These days I always have the same thoughts turning around and around in my head. I guess I'm still thinking all the time. Сега ще го видим дали е добър. Ще направим една битка. Много и после ще се върнем на Party Master. Е, ако този е добър, може да игра с него. О, Тор. Тор е апгрейд, а тук гадост. Тук Тор има е апгрейднат. Пишете в коментарите дали този апгрейд е. Защото аз не знам да гледам много Тор. Аз нямам Тор и не знам дали ще е апгрейд. Аз
mi zice și fără pistolerii. Super, ce nu fără. Nu, tu mă la greu, mă. Ne. Oh, uf. Nu prea nimă cu Deli. Как вот? Ну что, бык вот такая гамма. Ах. Ничего извиняться.